игра от OZONBG и участвай в томбовата ни за чисто нов Sony PlayStation 4, SuperYak геймърски монитор или ваучер за пазаруване. Всеки месец теглим по 3 печеливши. Онлайн. Получаваш повече. Давайте! В момента съм се разположил направо за релакс, краката съм си ги качил на субвуфера отдолу. А та тъпа кола, бе. Просто тотална почивка и да се надявам, че... Възе избро Зенторното, е бати нуба. Е много ясно, бе, аз винаги съм... Защо не избра новата, бе? Да, аз съм... Или избирам ми я новата и не избра. Не, казаха, няма да избра новата. Е, браво! Е, мерси! Калтаци такива. Той ме бутнаха така, не се оплаквай. Леко се измахнах. Мерси. Аз съм на кучета позиция. Браво, бе, Иляне! Добре скачаш. Какво? Ако мога да говориш, мога да говориш само по-силно. Силно говоря, човек. Аз съм на 8 място. Ох, сериозно ли така ще се бутнем, бе? Разкарайте се! Вече съм на 6-та позиция. Ох, аз съм на 8-ма все още. 9-та даже. Не, пич! Да не си посмял да ме докоснеш! Та не е много добра. То новите коли са шит. Под нас, я, абе, знам. Зенторното си е... Ама иначе доста добре изглежда. Ето! Всички нови коли изглеждат добре. Изглежда, какво отзаде си има спойлер. Ти ще учуеш ли, Басе? Защото аз не. Ясно, няма значение. То не забелязваш ли като започваме състезание, то тогава бъгне. То това е скайпа, брат, какво искаш? Еми точно. Скайпа е! Защо хората ме чуват, например, това, че вие не ме чувате? Леле, какво стана, бе? Едва се задържах. Леле! Е, браво, е много яко. Има два пъта, не знам. Ох, не знам, обаче... То май от десно е попрек. И аз него избрах пък, не знам дали е попрек или не. Трябва да няма значение, бе. Аз съм зад бат Вито. Дай буз, бе, брат! Пусни, бе! Чиче! А, е това е. Леле, аз как се засилих! Ууу! Е, чух, такова е много тъп. Сериозно ти казвам. Браво, бе, някой ме помогна. Добре, пусна да му взема, ако мога. Аз съм на 10-то място, ужас. Я съм на 8-то, така че... Аз бях на втора позиция, ама ми спомнях. Каква се върти по жалата? Много хубава. Глите с те 20 и те колко са по-бързи, бе, човек. Ами те 20, брат. Какво се върти тази кола на завоите? И е, не е толкова бърза. Ето спида мога да е по-голям, просто acceleration-а да е по-малък. А, да, баш. Нямам идея, изобщо не съм я гледал. Те отзара ме засилват. Един път взимам куса. Спреваряме сега, ще се опитам да му взема и аз да го изпреварям. Аз не му, аз нямам мръдна. Това състезание е тъпо, човек. Аз няма да мръдна от 10-та позиция, май. Ама, но и също, бе. Ни рамки, ни нищо. Оооо, ея, добре! Изпреварих го. Не, тъпа кола по дяволите, как се завъртя на завоя. Той аз се ударих да я, ма. Не, финиш. Ехе, аз му пуснах бюст. Сега даже. Не, бе, Иляне, бе! Ама и той пич ме му ударя, аз теб ударих, така че... Аз засекох некоп на финиша. Къде е финиша, е? Нямам шанс да го настигна. Ба, се взимам ти от буса, човек. Удари се. Надявай се. Надявай се. Надявай се. От тебе. Ох, какво рубарах? Ох, опаковката от курасада ми е паднала. Браво. Да, първото нещо, че направим, че бутим път. Аз съм точно до Васил, мога да го избутам много лесно, но... Веднага, бе! Трябва да свърши тази работа. Басе, не ме бутай! Не те! Я ти бутам детето от ми. Уау! Добре, аз съм на първа позиция. Не се радвай. И ти ще останаме много... Кой е продрифтър? Аз съм зад Васил. Аз много се бусвам с тия губи. Ей, Ляле, стига ми взима от буста, бе! Ех, мизерник, не ме бутай! Не те бутам! Не ме бутай, бе! Добре, аз... Бутам ли те, че ме? Спри да ме буташ, бе! Така взимам завоя, бе, тъп ли си? Да, обляга се върху мен! Защото някой не може да взима завоите, виж го! Нека дърник, ти не че аз карам по-зле! Добре, ма! Нека дърника е на първа позиция.
Да, защото се облегна върху мен 1000 пъти. Виж го, виж го, виж го. Добре, обаче това не е бута. То отива в нивите 13 км. Какви ниви, бе? Виж на каква позиция съм. Е, паси в размара. Кой е зад мен? Леле, Златко! Не бе! Не бе! Оф, ти си... Златина, го бутай, бе. Ти си пълен негодни, брат! Плоча няма така, не ще видиш, ти обещавам ти! Златина, го бутай, бе. Не съм го бил, он сам се бутна. Да, аз сам се бутнах. Не си спомням, не съм бутал някакъв. Аз ти са на коя позиция си? На трета на коя? Злати, ти на втора ли си? Аз съм зад тебе точно. Ох, фак. Мина, мина, човек пред страната като, като Wolverine. Тебе ти... Не знам. Аз си карам нормално. Не, преди на планината, човек, мина. Да бе, точно ти на онова не си карах. Не, преди планината минах, да. Е, fuck you, бе, как 90% съм използвал това? Нема да бута, мина. Добре, ако искаш ме задмини, обаче не ме бутай. И аз няма те бутам. Оф, тъп знак. Знака ме забави, човек. Да идват някой зад нас. Иляна, дай да се бутваме, да изчезвам от тук. Точно съм. Мини пред мен. Ама човек, отминаш през тревата, бе. Ама, направи ми място тогава, как да? Ама, каца по носа. Йиху! С 200! О, мага. Тука не се сили много от... Леле! Леле! Аз отидех в нивите. Ей, право на това. Аз си монстъра. Не! Не! Не бе! Еба се тъпя късмет, брат! Оф! На осмо място! Оф! Сад фейс! Диско. Не! А, ти заложил ли си върху тебе? Да бе, 10 000. Човек му хата ми е точно на пръст. Ти кой заложи върху мен тогава 10 бона? Не знам бе. Залагам на някой друг. О, брат, браво. Се ударих малко. Е, стига де, защо всеки? Айде, аз се завъртех. Да, е, аз... Е, Илянче ми изпревари. Аз... Как там се завъртява, човек? Аз си взимам за... Аз си взимам завоя. Ехе. What the fuck? Аз съм вече на трета позиция. Браво бе. Как скочи преки так? Опа! Опитах се да го засека, обаче не можах. На четвърта съм. Аз съм на осма. Човек, забих се в едно дърво, после скочих през една скала. Разкарай се, бро! Разкарай се! Дай да му взимам бусти и това е. Е, нямам шанс за по-напредна позиция, но ох, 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 какъв този завой, бе. Не, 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 не. На косъм, щях се завърти, обаче това много ме забави. Всичко си прав перфектно, изведнъж се засичам с някой направо, бе, браво. Е, то и аз така, цяло състезание е перфектно и после накрая оплесках нещата. Дома ги оплесках и нам ви как се завърте и се удари, бекър. То и аз се завъртях после през едно дърво, през една скала и айде, по капак да. Е, ми изпревариха два. Е, пичо е! Не бе, ти на последна позиция ли си? Шесто място, бичес, айде, финиш лайн!